приятели, брати, сестри и приятели! Тази седмица е последната седмица от живота на Господ Исус Христос. Днес Той беше предаден. Днес Той беше разпнат. И когато поглеждаме живота на Господ Исус Христос, не виждаме, че още в съботния ден Той беше поканен в дома на едно семейство, където смъртта беше се загнездила. И Той отиде и застана пред гроба на мъртвият Лазар, който беше от 3 години мъртъв и стоеше в гроба. Христос застана пред него и със своят глас на слава, със своят глас на власт, Той извика: Лазаре, излез вън! И мъртвият послуша думите на Христос и възкръсна от мъртвите. На следващия ден в неделя Христос възседнал на едно осле, Той тръгна към Иерусалим. Имаше една тълпа, която го следваше. Имаше една тълпа, която го посрещна и деците викаха: Осанна, Осанна, Осанна! Благословен този, който иде в името Господне. Хората се радваха, но Исус, когато видя града, Той заплака. Какво ли видя в този град и Христос заплака? Може би видя омразата в този град. Може би видя ненавистта в този град. Може би видя злото в този град. Може би видя непокорството в този град. Може би видя злините, което този град причиняваше. И Христос заплака. В понеделник Той се среща с една безплодна спокойница, като беше прокълната, понеже нямаше плод в нея. И всеки, който няма плод в себе си, всеки, който няма живот в себе си за Господа, той се лишава от Неговите благословения. Във вторник Той говори една притча за една жена, която изгуби една драхма. Тя имаше нужда от нея и Той я започва да я търси и докато не намери, тя не спря. Христос иска да не каже да не изгубим никога най-ценното и най-важното от нашия живот. И това е Господ Исус Христос. Имаш ли Исуса, ти имаш Божите благословения. Имаш ли Исуса, имаш Божията благодат. Имаш ли Исуса, имаш прощение. Имаш Исуса, имаш вечен живот. Изгубиш ли Исуса, изгубваш цялото твое благословение. На следващия ден в сряда Христос говори да притча за едно малко синапово зърно, което стана голямо дърво, на чието клони имаше много птички. И Той иска да каже, че в царството на Господа има място за всички души, независимо какви са те, богати или бедни, бели или черни, роми, турци, българи, американци, независимо какви са. При Господа има място за всяка душа, която обича Исуса. На следващия ден в четвъртък Той беше събран със своите ученици, имаше последната Господна вечеря. Той стана от вечерята и започна да мие ножете на своите ученици. И Той им каза: аз ви дадох пример на смирение. Бог търси онези, които го следват, онези, които върнат след Него, да бъдат смирени, да бъдат кротки, да не търсят своето, но да търсят Божието, да не търсят за себе си, но да търсят за Господа. Защото Той казва: този, който се смирява, Бог Него го издига, Бог Него го благославя и Бог Него го защитава. И през днешния ден в петък Христос беше подаден един от Неговите ученици за 30 сребърника. И тази вечер Святия Дух ни помага ние да отидем на едно от най-злобните места, които имаше в Палестина, на едно от най-мрачните места, наречено Голгота. Едно място, на което бяха издигнати 3 кръста. И тия кръстове тая вечер ни показват, че там бяха заведени 3 мъже. Единият от тях беше разбойник, другият от тях беше разбойник, а в средата беше Исус. Тези хора бяха заведени на Голгота, бяха поставени на кръста, за да може те да бъдат разпнати там. Да бъдат разпнати там. Каква ли беше тяхната вина? Словото Божие ни казва, скъпи приятели, че на първия кръст имаше един разбойник, един, който беше живял на тая земя, който причиняваше болки, който причиняваше агония, който причиняваше скръб, който причиняваше тъга, който причиняваше страдание. Един човек, който живял лошо,
беше заведен от евреите на хълма Голгота. Той беше поставен на единият кръст, за да може да плати за своите грехове, да може да плати за своята злина, да може да плати за лошите неща, които той е вършил. Още Словото Божие ни разкрива, че от другата страна на средния кръст имаше още един кръст, на който имаше още един разбойник. Още един разбойник, който отново беше заведен там на кръста. И той беше разпнат там, защото и неговите грехове бяха много. Неговият живот беше живот на непокорство, беше живот на непослушание. Той беше причинил много сълзи в живота на много хора. Той беше ограбил много хора. Той беше наранил много хора. Той беше сторил много злини на много семейства. И неговото място беше там на кръста, да заплати за злините си, да заплати за злото, да заплати за лошото, което той е правил на много от хората. На средашният кръст имаше още един човек. И това беше Господ Исус Христос. Защо ли той беше заведен на Голгота? Какво ли той беше направил? Какви ли бяха делата му, за да може и той да заслужава да бъде осъден? Делата на Исус Христос бяха такива. Един ден той със своите ученици вървеше към един град, наречен Наин. И той видя едно шествие. Видя много хора, които излизаха до малко градче и отиваха към гробищата. Те водиха един младеж, който беше умрял. И Христос видя една жена, която беше сломена от кръв, сломена от тъга. Една жена, която плачеше, една жена, която ридаеше. Това беше нейният единствен син. Тая жена отиваше да погребе сина си. За нея нямаше надежда, за нея нямаше утеха, за нея нямаше радост. И Христос, когато видя тая жена сломена, той отиде и спря онези, които водиха ковчега, докосна се до ковчега и се обърна с тези думи и каза на умралото момче: момче, стани! Момче, стани! Момче, стани! И в този момент момчето чу Христовия глас, стана и седна на носилото. Тогава той взема и даде момчето отново на майката и тя възвърна своята надежда. Ето това беше телото, за което Христос трябваше да отиде на кръста. Един ден той отново проповядваше Словото Божие и при него дойде един разтроважен баща, който плачеше и си казаше: дъщеря ми вкъщи е болна, дъщеря ми ще се мъчи, ела да й помогнеш. И докато Христос се движеше, дойде един друг вещител и каза: не дай да безпокоиш учителя, не дай да викаш Исуса, защото твоята дъщеря умря. Какво ли чувстваше този баща? Каква ли скръб имаше този баща? Каква ли тъга имаше този баща? Той беше славен. Но Христос го погледна, обърна се към него и каза: не бой се, само вярвай! Не бой се, само вярвай! И той отиде в неговия дом. И когато влезе, той каза: не бойте се, тя е заспала. За Христос, който беше на средния кръст, смъртта беше нещо като сън. И той отиде пред това момиче и той не попита: имате ли пари, имате ли злато, имате ли сребро, имате ли богатство, може ли да платите, може да дадете нещо? Не, той не се поинтересува от нищо, но отиде при момичето и каза: талита кума, талита кума, талита кума. С други думи: момиче, тебе казвам, стани. И момичето отвори очите си и пуска хляб да яде. Халелуя! Ето, това беше телото на Господ Исус Христос, за който да трябваше да отиде на средният кръст. Още веднъж Христос отново говореше. Дойде при него друг баща, разтревожен. Той имаше един единствен син, който беше болен от епилепсия, за когото нямаше цар, за когото нямаше лечение, за когото нямаше спасение. Той чу за Исуса и той дойде при Исуса и каза: учителю, ако можеш да ми помогнеш, моя син зле се мъчи. Той се обърна към него и каза: ако можеш да повярваш,
Всичко е възможно за този, който вярва. Днес не казваме, имаш ли пари, може да имаш много неща. Имаш ли богатство, може да имаш много неща. Имаш ли приятели, може да имаш много неща. Но Христос се опорна и каза на този обезсърчен баща, ако можеш да повярваш, всичко е възможно. И той каза, помогни на моето маловерие. И Христос отиде до коста си това до дете и това дете беше изчерено. Това дете беше изчерено. И това баща се отиде утешен. Ето за това Христос беше заведен на кръста. Христос трябваше да бъде разпнат. Христос трябва да бъде прикован на този кръст, защото делата му не бяха зли дела. Делата му не бяха лоши дела. Делата му не бяха дела на омраза, а бяха дела на любов, бяха дела на състрадание, бяха дела на милост.